Pozrejte. It's me, Mario. Ne, Gums. A som Dixon Place i to je epizod 2 na Survival Single Player. I sabiram Simina. Idem trana možda zvuka što tam. Znači. I ništa nisam pravil, ali. Izvan. Zašto... Izvan nali kamera. Osim da terraforma tamo ako... I taja kofri zlena je tka. Ulezi tuk. I tam, tuk, tuk. Vutri, vutri. Vutri, vutri. Kakva si koza. I taja zlena. I tuk sam zasjao ošte malko. Simina. Mi treba to ošte mnogo, ama... Това лего не мога да пипам така. Имам 14... такова малко храна. И дърво. 2... 4... 5... Будум... Значи взимам си каблстоуна. Ей, сега, ще правим. Каща, ама първо трябва да тераформнем. Защото не ми харесва. Нищо не ми харесва. Ю. Сега, на две. О май. Правим една железна лопата. Оти, ще ни трябва. И почваме да чупим. Нещо открих нов начин как да си качвам клиповете директно в YouTube от софтуера за обработване, че ги качвам директно и което значи, че ще има повече клипове, защото няма да се занимавам с отделно качване и обработка. Като компютър без това и без самия траш. И да. Това тук всичко ще го тераформна. И мисля да не ви занимавам да гледате как. Нали? Ще махна всичката тая трева. Ще спра клипа и ще се върна, когато съм изтераформил всичко. Окей, see ya later. И така след дълго тераформене. Това успях да го бутна тук и там онова и всичко изглежда добре и се мисля да стрим къщата. Ама да видим какво ми остане, защото... Нещо... Ми се спочупиха работите и... Трябва да се направим нов. Така... Така, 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 така. И сега отивам да кевам, е така, нали, и нямам храна. Фак. Нямам храна. Тук това е станало, ама... Нека да си стои. Дупката, дупката, къде ни е дупката? Първо е така, че си има такова малко храна. Ту
Não é que nem... Nem se doou. Mas já me dá gol. Eu também com nhe. Com nhe. E não quero mais. Uff. Slyšíte mi spam od... I... Och. Eto tu... Ještě napravím... Our first... Ili... Koja to je tam daj kopka. Tum, tum, tum. Momentu jsme na 53 level. Uf, that's a lot. Když se napravit toče. Off me. Amam. To samo... What the fuck? Što je jedoh hitro? Oh my fucking... Oh my fucking god. Ještě kam to je etka. Ještě jsem o tím. Torčové. Ryb. No, koliko mnogo hrana imamo. I jetka, nali... Njavam... Kao ostao, ni njavam ništo. Terraformnahme i na mjesto kada se go terraformnahme мислам да си направя къщичката. Няма да правя някакви билдове или такива истории, ще направя нещо, което да ми създадат честовете. И мисля да го направя 2-3 стаи. Ще видите как ще го направя. За тези, които гледат Дарлов 20, той така си прави къщите в... На стаи, аз мисля така да се направя сега моята къща, като неговите, къде ги прави в сървърите, където играе. И... Фааааак.
Така, да се знае. Тук ще оберем всичко сега. Отиваме да взема вода. Трябва ми айран, диаманти и кабълстон и така. Good. Видим се, тя е малко така. Искам да си взема тия всичките Redstone и другите истории с Fortune 3 Kirk, когато е изничаната, нали? И тук така ще не спама да знам, че това е изхода. Fuck you, skelet! Oh, fuck you, skelet! Most skelet. Spawn or not? I'm a fucking god, can I make a spawner on a skelet yet? Зарам там, но тук няма нищо, освен там малко тоарен. Като всъщност не е малко, защото айран на себе. Вече имаме 39 айран. Железо. Тук няма нищо повече. О, ма фукинг от. Колко е тайтото, окей, е така. Не знам това от процесора ли ми е, или какво така лаги света. Ама е много неприятно.
Jsem chodný, jsem mi dovedka na sam. Teďka si napravím nuku. Luk. Mástok jsem byl. Tuhle. Garmech. Izbuchvach. Kapitéd Alexandro. Neslušám čáka, protože tu bereš. Trazem oko, što tu mi svršio. Što ti kada to mi svrši? Baću torčati, mi svršati te si mi krajno nedostatačni i da. Колко такива има. Хело. Ау, спанер. Чакайте се. Ох, това е стария път от миналия епизод, като слизахме. Ще знам от него, защото той не е по-познат. Поне на мен ми е по-познат. О! И пак не е успешно влизане. Нисъхъв успешно, обаче без диаманти. Това като се чуете, защото съм го оставил така да виси във въздуха. Исках да отдолу да... Ай, рип. You can touch me. Oh, I'm not going to touch you. Без правото опад.
Виж си колко лаги и е така. На гейнбанка. А те ме пият за три различни посоки. Играят на честно. Ама фак и като е с три зомбита. Не, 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 не. О, но, но, но. I dare you. И така след тези премежди, мисля да спирам епизода. И да, това беше от мен.